Най-доброто положение за домакините през втората част и Григоров веднага поправя своята грешка. Емил Григоров само за половин минута отново връща доверието на публиката с изключително важен, може би шампионски гол във вратата на Пирин. Ето го повторението. Топката прехвърли Георгиев. До него и другият централен защитник Илиев не успя да действа съобразително. Емил Григоров с премерен удар с левия крак матира вратаря на гостите от Благоевград. Поредното излизане на Пиргов, пак казвам, той има навика да играе доста далеч от вратата си. И тук улесни Григоров в тази ситуация. ЦСКА вече води с 2-1. Ясно е какво можем да очакваме от тук до края на двубоя. Що се касае до феновете по трибуните.